Колко партии се регистрираха за участие в изборите? Какви са очакванията на ДПС? Евродепутатът Ева Пълнова посети новооткрития Международен младежки център. Има ли интерес България към корейския език в новините след малко? Добър вечер, това са новините днес на телевизия Загора. 10 партии са регистрирани в Общинската избирателна комисия за участие в местния вод до момента. Регистрациите продължават до 18 часа в понеделник, уточняват от комисията. Сред подалите документи днес бе областният лидер на ДПС Халил Летифов. Пред телевизия Загора той заяви, че партията няма да издига кандидатура за кмет на общината. Готви се все още листата за общински съветници. Подробности. Към ранния следобед на днешния 11 септември регистрираните партии в ОИК Стара Загора са 10, обявиха от Общинската избирателна комисия. Към днешна дата в ОИК Стара Загора са регистрирани 10 партии. За участие в изборите Единна народна партия, Политическа партия ГЕРБ, Политическа партия АБВ, Национален фронт за спасение на България, ВМРО, Българско национално движение. Това така наблягам на него, защото там знаете, че с абревиатурата има две различни. Политическо движение Евророма, Социалистическа партия Български път, Коалиция Народен съюз, Движение напред България и Политическа партия ДПС. ДПС е една от партиите, които се регистрираха днес в Общинската избирателна комисия. Какви са очакванията за предстоящия вод? По презумпция ДПС е готова за избори. Направихме регистрации и за трите вида избори, които ще се състоят в общината. За кмет на община, кметове на кметства и избор на общински съветници. На колко места издигате кандидатури за кметове в областта? Решаваме в момента, но ще бъдат малко на брой като цяло, като по-голямата част ще се ориентираме така по усмотрение на нашите избиратели, те да подкрепят кметовете, които припознават в интерес на спокойствието и на добрата работа и в населените места. Такава ще ни е позицията и за общински кмет, най-вероятно, въпреки че регистрираме партията за това, все така коректно казано, няма да издигаме кандидат за общински кмет, поне такава е става въпрос за общината. Да? Крайният срок за регистрация на партиите е 18 часа в понеделник. Миграционният поток не е проблем на една държава. Това е европейска криза, с която трябва да се справим всички. Това може да стане, ако броят на бежанците се преразпределя в зависимост от брутният вътрешен продукт на всяка една държава и броят на жителите й. Това коментира в Стара Загора евродепутатът Ева Пълнова. Тя посети новооткритият Международен младежки център и се запозна с дейностите му. Миграционният поток не е проблем на една държава, криза, с която трябва да се справим всички. Това коментира в Стара Загора евродепутатът Ева Пълнова. Тя посети новооткрития Международен младежки център в областния град. Този миграционен поток, който идва, той не е проблем само на България или само на Италия или на някоя друга държава членка. Това е европейска криза, с която ние трябва да се справим. И можем наистина само да се справим, ако всички заедно разберем, че ако си преразпределяме бройките хора и приемаме по брой бежанци, не по равен брой, но по равен на гледна точка от това какъв е брутният вътрешен продукт на страната, колко граждани живеят в държавите членки, тогава ще бъде по-лесно за всички нас да приемем този поток. Защото ако те се ситуират на едно място, тогава се получава един дисбаланс. Все още много млади хора не са се възползвали от схемата Гаранция за младежта. Това е мярка за подпомагане на младите хора при намиране на работа и структурна реформа за подобряване на прехода от обучение към заетост, заяви още пред журналисти Пълнова. Затова бих искала да насърча младите хора до 24 годишна възраст, които вече са приключили своето обучение и не са си намерили работа, да отидат в бюрата по труда, да се позаинтересуват и да видят възможности, по които могат евентуално да бъдат заети по тази програма. Но има още много други. Има Еразъм за предприемачи. Също така, хубавото е, че центрове като този могат да предлагат много и различни видове обучения, както и възможности за младите хора да научат повече за какви организации те могат да станат част. Защото тогава, когато един млад човек има идея, може да намери съмишленици за своята идея и евентуално дори да я реализира. Дуалното обучение със сигурност ще подпомогне възможностите за реализация на младите хора, каза в отговор на въпрос на телевизия Загора евродепутатът.
Абсолютно. И това го доказват страни като Швейцария, Австрия, Германия. Знаете, че в България то вече се изпробва в определени училища. Едно от тях се намира в Казанлък. Така че в тази посока се работи. Въпросът е, че трябва и училищата да бъдат отворени за това, и младите хора да искат да го правят, защото е много по-лесно, ако започнеш да работиш докато учиш, дори и да получаваш средства по това време, след това да останеш на това работно място. Ева Пълнова се запозна отблизо с дейностите на новооткрития Международен младежки център Стара Загора, заедно с заместник кметът Иванка Сотирова и председателят на Общинския съвет Емил Христов. Областният управител Георги Ранов и кметът на общината Живко Тодоров подписаха днес договор за прехвърляне на правото на собственост на 650 идеални части от имот частна държавна собственост на общината. Самата община е собственик на останалите 1731 идеални части от същия имот. Решението за прехвърлянето беше взето на заседание на Министерски съвет на 14 август. Става въпрос за паркинга източно от Държавната опера към Регионална библиотека Захари Княжески. Съобщението е на областна администрация. Мащабна конференция, посветена на 140 години от избухването на Старозагорското въстание, организира Историческия музей съвместно с общината. Това историческо събитие е емблематично за цяла България, тъй като е знак, че народът е готов да се вдигне и бори за своето освобождение, каза директорът на Историческият музей Стара Загора Петър Калчев. През 2015 година се навършват 140 години от избухването на Старозагорското въстание. Макар и не успяло, то дава знак, че е дошло време българският народ да се вдигне за освобождението си от османското владичество. Историческият музей съвместно с общината подготвят мащабна програма за отбелязване на годишнината. Това е едно важно събитие за Стара Загора, тъй като Старозагорското въстание изиграла важна роля в национално-освободителната борба на българския народ против турското робство. И то е първото голямо въстание, което показва, че българският народ е озрял вече за своята свобода, той я търси и той е прелюдие на по-голямото през следващата година априлско въстание. Друго важно, което постига Старозагорското въстание, въпреки неговия неуспех, е, че то предизвиква и реакция в великите тогава сили към проблема с пробеното българско население, което тогава живее на територия на Османската империя. Искам да кажа, че тази конференция е важна за нашия град, тъй като Старозагорското въстание е емблема на национално-освободителните ни борби. Богатата програма, подготвена от инициативния комитет, включва лекции, изложби и документални изложения. Темите са свързани с началото на източната криза и българското национално-освободително движение. Комитетското дело през 1875, събранието от 12 август в Букурещ и неговите решения, подготовка на всенародното въстание, поуките от царските събития. Ние ще видим в парк 5 октомври една интересна изложба, която е подготвена от колегата Ваня Ценкова за 140 години от Старозагорското въстание, и там с фото си могат да видят всичко това най-интересно, което музея притежава за Старозагорското въстание. Ръководител на Националната научна конференция е професор доктор Нишовски Николай Митев, който е декан на Историческия факултет. Ще участва академик Кирил Косев, ще участва професор Вера Бонева, доцент Милен Куманов. Символът на въстанието, знамето, вече е реставрирано и е най-голямата емблема и спомен от събитията тук преди 140 години. Знамето е реставрирано и в момента се намира в експозицията на Регионалния исторически музей. Това мога да кажа, че е най-ценната реликва от тези събития, тъй като това е първото знаме, което диоре българския народ прави, и то е било с цветове бяло, зелено и червено, и по-късно то става и националния фланг на освободена България. Конференцията ще се проведе на 16 и 17 септември в Стара Загора, а след нея ще бъде издаден сборник с материали от лекциите и дискусиите. Домът на Гео Милев в Стара Загора става общинска собственост. До месец това ще стане факт и местната власт ще поеме грижата за този паметник на културата. В началото на лятото Общинският съвет отдели средства от бюджета на общината за дългочакан наложителен ремонт на къщата музей. Вижте.
Домът, в който е прекарал детските си години в Стара Загора Гео Милев, ще бъде предоставен на общината, каза за телевизия Загора заместник областният управител Мариана Кръстева. До този момент къщата, музей, бе под крилото на Министерство на културата, от ведомството обаче дават карт-бланш на община Стара Загора за стопанисване на легендарния дом на семейство Милеви. Тъй като става дума за един много важен културен обект и общината има доброто намерение да го стопанисва, знаете, че той има сериозни проблеми по отношение на конструкцията на сградата, течове и така нататък. Ние писахме до Министерство на културата едно писмо, в което изразихме така нашето желание тази къща да бъде поддържана и искахме да чуем тяхното становище, доколко областният управител може да се разпорежда с този имот. Каза се, че съобразно определени членове или не от закона, които аз сега няма да обременявам да цитирам, областният управител може да се разпорежда. Освен това, преди 2-3 дни от госпожа Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора, получихме едно писмо, в което тя се интересуваше от статута на къщата. Вчера тръгна отговора към общината, в който ние уведомяваме заместник кмета, че областният управител може да се разпорежда и да деактува тази къща. Нещо повече, къща музей Гео Милев може да бъде актувана като общинска собственост, което ще съкрати много процедурата по предоставяне на къща на общината. Къщата и дворът на книжаря Милю Касабов са дарени на държавата през 50-те години на миналия век от дъщерята на Гео, Леда Милева. В момента там се съхраняват десетки оригинални експонати – вещи, документи, ръкописи, фотоси, свързани с живота и творчеството на поета. Преди месеци Общинският съвет задели и средства за ремонт. Никакви спънки не очаквам. Мисля, че каквото трябваше като процедура, консултации, ние го осъществихме с Министерство на културата. Имаме карт-бланш от тях, така че спазвайки закона, областният управител спокойно може да актува тази къща като общинска собственост. Надявам се, че в близките дни до месец най-късно процедурата ще е приключила. И в този смисъл аз наистина не очаквам и съм убедена, че не може да има пречки. До месец община Стара Загора трябва да стане единствен собственик на къща-музей Гео Милев. Успешна учебна година пожела областният управител Георги Ранов на старозагорските преподаватели по време на заседание на директорите на училища в региона. Заседанието е традиционно преди началото на учебната година. Присъстваха представители на пожарната, на БЧК, полицията и здравната инспекция. В края на октомври пък областната управа ще инициира среща между директори на училища и работодатели. Целта – да се изясни от какви кадри и специалисти има нужда бизнесът на Старозагорска област. И още една новина, свързана с началото на учебната година. Градският транспорт в Стара Загора ще бъде безплатен за всички ученици в първият учебен ден, 15 септември. Инициативата е на кмета на общината и от нея могат да се възползват 17 800 деца, от които 1500 ще прекрачат училищния праг за първи път. Тролейбусният парк в града наскоро беше изцяло обновен след изпълнението на два европейски проекта. До края на годината, с икономисани средства от оперативна програма Регионално развитие, които правителството предостави на общината, ще бъдат изцяло подновени и автобусите в града. Разделяме се с една любопитна новина. Корейски преподавател гостува днес на Регионална библиотека Захари Княжески в Стара Загора. Доцент Ким Со Йонг представи лекции за корейската култура и обясни на старозагорци как се приготвя корейското суши и що е то корейски кимбап. Вижте още. Все повече расте интересът към корейския език. Такъв е изводът на доцент Ким Со Йонг, дългогодишен преподавател в катедра кореистика към Софийския университет. Преподавателката е доволна от студентите си и от това, че изучават езика с любов. Тя гостува днес на Регионална библиотека Захари Княжески в Стара Загора по линия на институт Седжонг, за да разкаже за корейската култура и кои са първите стъпки в езика и кулинарното изкуство на Корея. Аз дойдох тук преди 25 години. Тогава хората не знаеха много за Корея. Обаче сега, преди 6-7 години, голяма силен интерес има към нашия език и нашата култура и тези филми, кей-поп, всичко. Да. Сред гостите на събитието имаше и такива, които говорят корейски език. Казвам се Мадлена Танасова и в момента уча в Софийския университет, катедра корейстика. Ще съм трети курс.
Защо точно това? Ами отдавна имам някакъв афинитет към азиатската култура и просто реших да пробвам с корейския. Тъй като е много нашумял в момента корейската култура навсякъде и света, музиката, филмите. Корейският преподавател направи заедно с гостите на срещата разходка из Сеул, като разказа историята и любопитни подробности от родния си град. Сеул беше по династия на Чосън и това е последната династия на Корея. И значи 5 века беше така тая династия и тогава Сеул беше столица. И там има 4 твореци и това можете да разгледате, ако отидете там. Има една много такова, в средата на село, има една малка планина, 262 надморска височина. И там има една телевизионна кула. И това също много атрактивно място, много японци и чужденци общо отиват там да видят, защото там са снимали тези известни сериали. Кой е най-предпочитаният специалитет за доцент Ким Со Йонг? Сушито, което е на корейския кимбап и това е много е така здравословно и можете това да опитате да направите, защото не е много трудно. Това са новините днес. Рете на Диан Денев и спорта. Приятна вечер и красив уикенден.